Традиционните дни на отворените врати обединиха винопроизводителите по долината на Струма и тази година. В дните между 16 и 18 февруари по случай празника на лозарите и винарите, 12 изби от регионите на Сандански, Петрич и Мелник отвориха вратите си за посетители. Днешният ден вече 15 години го ползваме, за да измолим от Бога берекет за нашите лозя. Да измолим от Бога здраве за хората, които работят в лозята. В вчерашния ден имахме зарязване ритуално, заедно, всички винарни на едно място, на едно лозе. И дадохме много хубав пример, че винарните могат да работят обединено. А през уикенда, събота и неделя, всяка от избите има собствен празник. Всяка от винарните е подготвила за своите гости ритуал по зарязване на лозето, фолклорна програма, фермерски базари и други. Винопроизводителите казват, че с годините интересът към инициативата нараства. Тук имаме гости от цяла България и дори от цял свят, които идват за да спазят традицията, за да проследят пътя на виното от лозята през винарната и дегустационната. Така че интересът към българското вино и особено към местните сортове е все по-голям всяка година. Освен да дегустират виното, гостите имат възможност да опитат и различни местни или млечни продукти от фермерските базари.